Здравейте, на 13 юли започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешният ден, в първата част на предаването, ще ни гостува главният архитект на Стара Загора, Младен Иванов. А във втората част ще включим с видеовръзка Яна Ковачева, която днес става на 70 години. Тя е дългогодишен преподавател в гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан. А днес е преподавател и организатор в фондация Мини Балкански. Предаването продължава до 10, както знаете. Започваме сега интервюто с архитект Младен Иванов. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Честито първо да кажем за това, че от началото на седмицата официално вече сте подписали договор като главен архитект. Точно така. Благодаря, да, за което. Кажете ни няколко думи първо за вас. Освен, че се остара от Загора, обаче в момента не, така от няколко години сте се преместили в София, друго не знаем. Точно така. Завършил съм природо-математическа гимназия Гео Милев, сега профилирана природо-математическа гимназия Гео Милев, след което в София университета по архитектура, строителство и геодезия. Сбъднах така детската си мечта да стана архитект и след дипломирането ми останах да работя и да живея в София. И да, общо взето... Някой може би от чисто професионалната ви биография някои моменти? Да. С какво сте се занимавали вашето портфолио, няколко... интересно? Да, преминал съм през няколко проектантски бюра. Основно сме работили в жилищни сгради, промишлени също имаме, няколко хотела имам направени, производствени също, но основно жилищно строителство съм се занимавал в проектантския си опит до тук. Какво ви накара да... Ами много да хора. Се отзовете на тази обява, така да кажа. Много хора ме питат този въпрос. Това го приемам по-скоро като едно предизвикателство за себе си в професионален план, защото от една страна е да си от страната на проектанта, който входира проект за одобряване, съвсем друго е, когато погледнеш проектите от административна гледна точка, да провериш законосъобразността на съответния проект. Това си мисля в чисто личен план, че е голям опит за мен. Отделно обичам града си и с каквото мога да допринеса за неговото подобряване и развитие, също ме амбицира да участвам и да стана главен архитект на общината. То обаче някакво предизвикателство и в личния ви живот да се върнете от София в Стара Загора? Да, точно така е. Ще видим как ще го съчетая с семейството. Да, защото, но да сте уговорили това. Да, защото все още, така го казвам, жена ми и детето ми са си в София, нали? Там се живеем. Те първо предстои по-сериозен разговор, така да го кажа. Кажете ни тогава с какво спечелихте всъщност комисията? Имаше и още един кандидат. Предпочели са вас. Да, това с което мисля, че спечелих комисията, беше, че показах, че повече познавам проблемите на града, повече съм запознат с, колкото и нескромно да звучи, с самия град като цяло и мисля, че от това натежава в крайна сметка. Също така изтъкнах някои от проблемите досега и идея как могат да бъдат решени съответно тези проблеми. Можете ли да ни кажете някои моменти, някои елементи от вашата писмена концепция? Темата беше проблеми и приоритети в градоустройственото планиране на общината. Това, може би, което акцентирах и което така спечели комисията, мисля, е факта, предложението по-скоро, което е така заложено в новия приет вече общ устройствен план на общината, да се развият съседните малки населени места, тъй като в момента нашата община
е, има централно ядро и всичко е концентрирано в града. Всякакъв вид потенциал, промишленост, абсолютно всичко. И моята идея, която изложих, всяко от странични населени места, за селата говоря, да се асоциират с някакъв вид дейност. Било изнасяне на промишленост, културен туризъм също така беше заложен в това. Тоест да изнесем дейностите извън големия град, той да се облекчи и да получат повече живот в малките населени места. Няколко примера да ни дадете в тази посока? Ами, няколко примера. Примерно, някакво високотехнологично производство да бъде изнесено извън града, нали, в някои от близките населени места. Нали, конкретен пример не съм се ангажирал да давам, но... Другото, което е културният туризъм, т.е. има голям потенциал в нашата община, наслагване на много култура, много история, който потенциал до сега не е развит и според мен това също тепърва предстои да се развива с изработване на културни маршрути, набелязване така на културно-исторически паметници, които нали, хора в различни, с интереси в различни области могат да разгледат и да посетят. Тоест, ако се интересуват от култура и историческо наследство, имаме много паметници, както материални, така и нематериални в общината. И да бъде изработен съответния маршрут за съответния профил хора, за да знаят кое и къде могат да посетят. Също така... Какъв ще бъде вашия принос в това развитие на културния туризъм и в това посока? Защото там се сблъскват няколко гилдии в... Точно така, по-скоро насочваща функция. В смисъл такъв... естествено, главен архитект, без значение с колко опит, един човек не може да даде решение на многото въпроси. Беше залегнала една от основните тези, че за по-важните мероприятия, по-важните събития и в градоустройството, и в архитектурата е добре да се правят конкурси, за да има състезание на идеи, за да може да се избере най-доброто решение. Така мисля, че е най-редно да се процедира, за да спечелят всички, защото битката на идеи решава... Състезанието на идеи показва най-доброто решение. Познавате ли предшественика си? Да, познавам архитект Грозева. Тя за мен е уважаван специалист. Аз съм нямал проблеми с нея в общината, нали? Имам предвид като някаква приемственост или нещо такова ще заложите ли? Разбира се, за мен един архитект, а не само архитект, винаги трябва да се обляга на това, което е изградено до момента и да се опита да го подобри и да го надгради. В този ред на мисли добрите практики ще бъдат запазени и мисля, че могат да подобря някои неща. С голям интерес се очаква вашето встъпване в длъжност и така с голям ентусиазъм виждам, включително и от общински служители. Очевидно имаше нужда от такава промяна. Да, предполагам, щом се е стигнало, нали, до този конкурс. Да. Но не съм... След оставка на предния главен архитект, да, се предполага, че има проблеми, които трябва да бъдат преодолени. Да, в този смисъл, как ще общувате, да кажем, с общинската администрация, с заместник кметове, с... Вие ли ще бъдете активната страна или ще изчаквате те да ви възлагат задачи?
Това, според мен, е една екипна работа и няма как било главен архитект или някой от общината да поеме някаква солова инициатива. Така че проблемите и решенията се вземат в екип с колегите от общината. Мисля, че така е най-редно, нали? Съответно... Това е още един проблем, да. Разбрахме, че нямате някаква ясно изявена водеща функция, да кажем. Ще се съобразявате и с приоритетите на общината, разбира се. Мненията на ръководството. Да. Беше по някакъв начин беше нарушен диалога между главния архитект и гилдията. Сега, чуваме гласове от гилдията, които включително искаха и нейната оставка. Как ще възобновите този диалог и как ще общувате с колегите си? Мисля, че това нещо може да бъде преодоляно. Голяма част от колегите ме познават, независимо, че не съм живял и работил тук. Мисля това нещо да се възобнови този диалог, да правим повече срещи, да обсъждаме повече проблеми, закони и мисля, че това не е проблем за мен да бъда диалогичен. Разбира се, да. Добре. Да поговорим сега и за Стара Загора. Между другото, имате ли някаква партийна обвързаност, защото това беше един от въпросите, който виждам, че се дискутира в социалните мрежи? Не съм партийно ангажиран. Не идвате като представител на определена политическа сила? Не. Да. Добре, изяснихме този въпрос. По отношение на развитието на градската среда, ни е интересно сега да видим. Между другото, какво мислите за запазването на паветата на княз Борис? Има ремонт в момента. Има в момента ремонт, предпочитата. Сега започна, да бъдат ли запазени паветата или не? Това е въпрос, който се дискутира от поне 2 години. Да, виждам го тук. Според мен, нали, добре е да бъдат запазени, но ако от други причини нали, не могат да бъдат запазени, не е на 100%, не е на всяка цена. Смисъл, ако е по-удобно да се положи асфалт, мисля, че това е по-разумното решение, въпреки, че зададох ви този въпрос, за да видя каква е вашата визия за града, дали е... Паветата са много хубави. По-ориентирана към практичното и разумното или към красивото, без оглед на останалите условия? Да, защото паветата са много, нали, хубав елемент, автентични. Да, и важен елемент от градската среда на всички големи стари градове. Да, просто не знам дали в съвременния контекст вече, нали, биха се вписали основно пък за водачите на автомобили, защото те имат други изисквания за пътната настилка. По проект паветата не са включени, между другото, в идеята за запазване. Те първо ще се запознавам с детайли, с проектите. Да. Няма да целите на всяка цена да запазите. Да. Ами, и още няколко елемента от градската среда, защото ние сега говорим за индустриализация, за развитие на по-малките, но самия град също очевидно се нуждае от освежаване и от запазване на тази типична градска атмосфера. Какво мислите за тези типични градски места, които се оформят и средища в централната градска част? Мисля, че последните няколко години, десетина, може би повече, се направи доста за града и тези места ние ги виждаме, че те се обновяват и придобиват нов живот. Мисля, че което може да бъде развито и подобрено вече на спрямо конкретни... Някакви акценти имате ли в тази посока? По отношение на... Например, един от проблемите, който питаме непрекъснато е какво е бъдещето на така нареченото водно огледало на централната градска част. На централната улица. Да. Харесва ли ви така, както изглежда? Водното огледало. Ами то в момента... Да, харесва ми като идея интересно е, хубав елемент от градската среда е, но това нещо, което много хора пропускат, е, че всяко нещо има нужда от поддръжка и в този ред на мисли, ако бъдат почистени тези медни листове, да грейнат както бяха в началото, мисля, че ще бъде много по
по-добре. Така че може да се запази без никакъв проблем. То ще легне на вашите плещи, то е ваш ангажимент. Да. Предният главен архитект искаше някаква комисия да сформира, не знам какво се случи. В крайна според мен, сметка, това възложи на художниците да се занимават с това, обаче да. Художниците не са хората, които да решат общото градоустройствено решение. Лично моето мнение е, че това е добър акцент в градската среда и пак казвам, като визия за развитието на града, моето верою е да се облегнем на това, което имаме, да го подобрим, а не да го рушим, защото да се руши е най-лесно. Да. Като цяло, общо взето, две са очакванията от вас. Да осигурите развитието на Стара Загора като един красив град, така да кажем, да не е презастроен, както тръгнахме в тази посока и много успешно се движим. И другият акцент е свързан с административната тежест, да намалите такава тежест. Ако искате да кажем и две думи в тази посока. Да. Например, така като говорих с архитекти, един от основния проблем е срока за издаване на строителните разрешителни. Има ли някакъв начин, по който вие да въведете издаването до месец, да речем, след подаване на документите? По-скоро тези административни срокове, според мен, нали, те няма как да се намалят. Имам предвид, че законовия срок е месец най-много, но в момента те се бавят до 2-3, отлежават по разни съгласователни институции. Да, в този ред на мисли, да, ще се стараем да влизаме в сроковете за издаване на строителни разрешения, но идеята тук за облекчаване на административната тежест беше да не се изискват допълнителни съгласувания с дружествата, ако не са необходими за съответния проект. Това мисля, че ще облекчи до голяма степен възложителите. Другото, което мисля, че може да се въведе, е документите, които могат да бъдат проверени и получени по служебен и административен път, да не караме гражданите те да ги набавят и те да си ги вадят наново, което съответно удължава процедурата, защото за всеки нов документ се изисква допълнителен срок. Това мисля, че е едно разумно решение. Стара Загора има някакъв набор от електронни документи, които осигурява. Не знам каква част са свързани с строителство. Доколкото знам, да, ако говорим основно за проектите, нали, постепенно се дигитализират и се качват, нали, на една платформа. Говоря за такива документи, които скици, нали, неща, които може да провери администрацията по служебен път, за такъв тип документи говоря, защото иначе се губи страшно много време и оттам се изнерват и възложителите. Какво бихте направили в тази посока? Ами бих предложил точно това, да го съкратим, това, което може да си проверяваме ние в администрацията, да не го изискваме от гражданите. Това мисля, че е разумно предложение. Сега от досегашната си работа като проектант, вие идвате от другата страна, какво бихте променили? Това, което може би не ми е правило добро впечатление, е точно липсата на връзка и комуникация, за да може максимално бързо да се изчистят проектите от неточности и от грешки. Въпреки, че това е пожелателно, защото не знам как ще бъде от другата страна. Да. Тоест, при откриване на грешки и неточности, да се свързваме с съответния колега, водещ проектант, архитект основно, и да ги изговориме тези неща, за да може да се отстранят максимално бързо, нали? А не по административен път да чака човека да ми дава време и да се изнервя. Кажете ни сега, като говорихме за развитието на Стара Загора като красив град, каква голямата тема за презастрояването? Как ще го предотвратите? Тук
По-скоро сега ние сме далеч от София, но, да, но се приближаваме. Това ще да кажа, че уверено. Сравнение с София да, много, да не правим това много сравнение. Сме добре. Да. Аби тук по-скоро е въпрос вече на, на лично възприятие на култура на самия възложител, защото всеки иска на максимално да си оползотвори показателите на съответния имот и забравя за озеленяване, забравя за това да остави въздух дори и за тези хора, които ползват неговия имот. Така че в този ред на мисли... Когато личното възприятие обаче как, няма граници, трябва да се коригира. Да, няма как да се ограничат показателите, които са заложени и по плановете за застрояване, заложени в общия устройствен план. Те са фиксирани цифри, коефициента на интензивност, плътността, те са фиксирани. Тоест, спазвате си нормативните документи. Да, точно така. Ще се придържаме към това. И още една тема, свързана с трафика в града. Пак казвам, вие идвате от София, там нещата са несравними, да, но все пак ще видите, че след 2-3 месеца ще свикнете и ще ви правят впечатление вече, ще ви дразнят, включително и тези мини задръствания, които се явяват и в Стара Загора. Има проблем с трафика. Да. И паркирането също. Проблема с паркингите също. Да. Това, което си мисля, че може да се направи в това направление е да се организират максимално добре пространствата, основно между блоковите пространства, да, като за това не страдат зелените площи и площадките. Защото една добра организация, маркиране на паркоместа би помогнало доста за паркирането, според мен. Това ще работите за превръщането им в... Да ги организираме по-добре, така да го кажем, нали? Да не унищожаваме зеленината, но да определиме на хората къде да паркират. Това е важно, според мен. Все повече се увеличава автомобилния трафик, факт. И ако сега нямаме проблеми, както казахте, в близко бъдеще ще имаме. Броят на автомобилите се увеличава, независимо, че непрекъснато се чуват ужасяващи прокоби, как имаме икономическа криза, как цените на горивата растат и така нататък. Никой не е спрял да кара кола. Точно да, така. Мащабите спрямо голямата столица, нали, са други. И в този ред на мисли тук може да се акцентира върху екологията и велокултурата на гражданите, защото за такива малки разстояния наистина някой път не е разумно да се използва автомобил, при положение, че 5 минути се търси къде се паркира. Въпросът е как човека ще стигне до място. Накарате, да, хората да слязат от автомобилите, да, защото няма разстояние в града, което да не може да бъде минато. Абсолютно, да. Ами, може би с повече велоалеи, ако се направят и ако се прави някаква кампания в тази насока. Мислите ли в посока на организация на движението, така че да се осигурят повече обходни маршрути? Отпушване на някакви улици, които да извадят автомобилите от центъра? Да, ами доколкото, нали, съм запознат сега и спрямо и новия общоустройствен план, предвижда се свързването на булевард Славянски с на пътя за минералните бани. Това е един вид втори ринг, така да го кажем, след околовръстното, което според мен значително ще облегчи трафика. Това в тази насока ще работим също така. Продължението на Августа Триана може ли да се доведе така, че да бъде като някакъв втори ринг на север? Според мен трудно, трудно ще бъде поради местоположението, но тепърва, нали, ще говорим по тези теми, нямам готови решения, да, така да го кажа. Да, разбира се, като за начало. Интересно ми беше да ви, когато казахте за културния туризъм, сега предстои да излезе ПУП на Старозагорските минерални бани. Иска ми се просто една обща визия да споделите с развитието на това е курорт. За мен, така ли, да, че, за мен Старозагорските, че е село. Да, за мен Старозагорските минерални бани, те са черешката на тортата, ако мога така да го кажа, на цялата община. Там се концентрира първо наслагване на много исторически паметници през различните епохи.
като включиме към това чисто природните дадености и добавим. Има един поклоннически елемент също, защото Богородична стъпка се развива в тази точно посока. Точно така. И като включим и минералната вода, там имаме концентрация на абсолютно всичко необходимо за висококачествен културен туризъм. И в този ред на мисли трябва да акцентираме доста в тази територия. Старозагорските бани са доста луксозни имоти също така има, да, особено последните години. Да, да. Трябва да се обърне специално внимание на този курорт, така да го кажем. И какво беше питането, да, че се отплесна? Да, в каква посока ще го развивате? Доколкото знам сега тече ПУП. Предстои ПУП, mm-hmm. Да. И посоката е такава да се запазят всички забележителности, да се запази зеленината, да се подобри, да се уширят улиците, mm-hmm, и алеите. Това е общо взето. Добре. И един въпрос свързан с летището там. Как ги виждате нещата? Че са доста, как да кажа, заплашени. Летището, да. Там да си призная, не съм запознат много, mm-hmm, с настоящата ситуация. Доколкото, нали, от предишна информация, че не може да се възстанови като летище поради ред причини, съвременни изисквания, дължини на пистите и така нататък. По-скоро ще бъде обект на някой нов инвеститор, но не мога да коментирам. Добре, на този етап, да, толкова. Така да завършим. Какви са така важните ви задачи сега, най-близко, които трябва да свършите? Най-важните задачи са чисто административни. Говоря в... Въобще е въпрос с позицията ви. Да, належащите задачи, които ежедневно, още от първия ден, са на дневен ред. Разрешение за строеж, визи за проектиране. Общо взето това е... Всичко, което е налично административна тежест. Да. Въпрос е да не го превръщате в тежест. Да. Точно. Okay. Така, да. Благодаря за участието и желая успех на новият главен архитект на община Стара Загора, архитект Младен Иванов, който даде първото си интервю за зрителите на телевизия Загора. Рекламите сега.